Тук се подготвяме вече за парка, пръскаме се слънчев крем. Моите хора са много бели. Не знам на кой са метнали такива. Много лесно ги хваща слънцето. Тук ще има скали от двете страни на пътя. И тук има една овощна градинка, която е останала от ни стари заселници, преди да има парк. И сега ще влезем вътре да берем ябълки. Ще покажем на детето селско-стопански труд. Защото тук няма такива комсомолски бригади едно време, нали, да ги учат как се работи. И трябва да го учим по някакъв начин. Нали, Доря? Да. Се учиш как се берат ябълки. Едно време така, като ученици хвъряхме. Дорито бере праскове. How do I put them in the bag now? Ами, your mother can help you. Ето ги прасковите. Мама. Хубаво, те са малки са. И жената не е забравила селските си години обаче. Вижте как бере. Детето, ако беше всяко комунизма, ще да е първо на бригади. Много е чевръсто. Генетично заложено. How far can you be to pick something off? Да, Доре. Ех, тия бригади. Берете, берете. Доре, катери са по дарото. Много хубаво е праско. Има и други хора, да не си мислят, че сме само ние.